Здравейте! Днес съм в избата на господин Мичо Пехливанов, роден в Оризаре, живеещ в Тънково и победител от празника на младото вино в Гюльовца. Ще говорим за неговата огромна страст, произвеждането на ракия и вино за лична консумация. Какво ще ни каже той, ще разберем в следващите минути. Господин Пехливанов, нека разговора да започне сега, да акцентираме на вашата страст, на вашето хоби, свързано с виното и с ракията. Думата е ваша. Здравейте на всички зрители във връзка с виното. Искам да кажа няколко неща. Че във виното е истината. И така, за да стане хубаво виното, се изисква да е много хубаво гроздето. Те са три основни неща, които аз съм се научил от практика и от стари хора, които те вече не са между живите, че виното иска три неща важни, които не се ли направи едно от тях, няма ли го едно от тях, вино хубаво не става. А именно какви са тези неща? Значи, първо, пак повтарям, хубавото гроздие трябва да бъде от хубава, с голяма остатъчна захарност, собствена захарност. Между 22-24 е нормалната собствена захарност на виното. Още искам да допълня, че в комбинация по технология се прави само единствен примес към мерлото, памит. 30 на 70%. Това, което сега пихме и видяхте, това е нещо, с което участва на състезанието, е с 70 мерло на 30 памит. Второто важно нещо, което е съдът бурето, което ще ферментира виното, шарата още, началната шара, която се казва, нали? Там трябва да има пълна стерилизация на бурето. Значи аз издънвам бурята на 3-4 до 5 години най-много, ги нося на специалист бачвар, който извършва това почистване. И преди да налия шарата, правя аз една дезинфекция с фетил, в скоба серен двуокис, той е напоен с серен двуокис, който прави пълна дезинфекция във всички рълъци, казано в бъчвата от вътрешна страна. Така, третото, което искам да кажа, важно нещо, да запомнят всички, че е много важно помещението, в което ще бъде извършена ферментацията. Значи, това е най-важният цикъл. Ферментацията трае обикновено, би трябвало да бъде от около 40 до 55 дни. Имаме ли по-голям период на ферментация? Виното е болно. Има нещо, което трябва да се направи. Виното иска 3 претачания. Като се счита това първото, защото аз допуснах да кажа, че в бъчвите, големите, кадуса, както се казва още, там поставям гроздето наронено и без чепки. На машина преминава през това материала, който аз вземам, и чепките носят някаква киселиност. Това съм го запомнил и винаги не ферментира виното с чепки. Трябва да е само на спукани зърна. Да се спазва танинът, който е много, много важен в виното. Не е желателно повече от 3 до 6-7 дни да предстои в бъчвите с джибрата, тъй като опасността за някаква киселинност е много голяма, ако минем този срок. Така че по-малко може, но повече от 7-8 даже дни е много вече. Някой казва, аз държа виното 1 месец. 1 месец е страшно много танин. Танин е един вид отрова, разберете го всички това. И затова аз избягам от тая работа. Цвета става много черен направо, така че да ме слушат всички. Най-доброто решение е максимум до 7-8 дни, максимум може да се държи в жибрата. Жибрата заминава после за преработка на ракия. Това е друга тема. Така, значи това е цяло изкуство виното. Вярвам, но домашното вино се остава на първо место. На
литър вино, аз слагам 10 до 15 грама ракия. Или на 100 литра бъчва, 100 литра бури, се слага 1 литър и половина ракия, 40-45 градуса домашна ракия, за което увеличава трайността на не по-малко от 3 до 4 години, поне аз така давам тая гаранция. И се получава един екопродукт. Всеки ден Божи слизам долу, проверявам, отварям дегустация в една малка чашка, си пивам и си казвам, тук ми харесва, тук малко повече, окей. Чашата, която я сложа тая вечер, сутринта трябва да я намеря същата руя на същия цвят. И още, каквото искам да кажа най-вече във връзка с съхранението на бъчвата, след като се изпие виното, обязателно измивам с вряла вода тая кал, която в момента клатя обилно 5-6 минути най-малко, изливам всичко това и слагам от 5 до 8 литра ракия, според зависимост големината на съда, колко е. Слагам тая ракия, която тя престоява през мъртвия сезон до новата шара. Това е един вид стерилизация, дезинфекция. Така че много хора това не го правят. Много хора това не го правят. Аз го правя и оттам добивам хубавото вино, за което изпечелих първо место в община Несебър. Радвам се с моя успех. На здраве! На здраве!